Деца, не дай да вдигаш бъки, маме. Тичай! Как го хвърля така мило? Давай, дядо. Това са Дого и Бъки. И Рик. Я видим. Бъки, какво се случва с твоята младост? Този е на 10 години, нашата на 5 месеца и нашата пиза колкото него. Той е на 6 месеца и половина и е такъв дивак. Къде ти ги? Къде си? Скри се, не къде си? Какво те прави Бъкито, бе? Намерих топката ми! Ница, не го хваща много да е. Това не ти е плюшена играчка. Февро, ние пак започваме едно и също да говорим. Какво е, дядо? Я го пиши сега. Човека ми позволи. Той ти позволи, ама кученцето. Оставих да си играят. Тия големи. Хапне ги. Качи им се на врата. Аз искам да пия вода. Добре. Той дълго е жаден, О, Бъки! Виж кой е дошъл тук, дядо?